Здрасти, хора! Днес сме на Владинската река. Абонираме към банка на Влад. И значи, вижте какво е това. Удържи се малко. А така. Къде е църво? Да. Чакайте, виждате ли онзи цървовете там? Него там е канала. Къде? Ей го! Хора, вижте какво става. Има пяна, някой се е къпал. Не, това не е. Буквално, искам представя един. Тя представя става. Айде, близка баба. Близка баба. Това там е църво. А това е друг църво. Хора, вижте сега. Има вътре. Които са ценни и като някой не там. Така. Нека да оставим коя да си яде лайната. Значи, мажем. Вече имаме снимане. Виждате бялата сега. Аз много ти го пустил. Вижте, там има риба. Къде е това риба? Никъде. Чай да дойде. Значи, хора, утре вечер много се късно за риба, ама... Що е? Да там вътре. Коне! Що си ядеш лайната? Той ме заплаши, защото ако не го снимам, ще ме убие. Сега ти неща не се говори. Шегуваме се. Не, шегуваме се, той се шегува, нали? Не! Еде. Не! Елате нататък. Там имаше цървуни, ама той ги метна. Ти ми каза. Не е вярно. Айде, хора. Нали, нищо няма си от там. Да, аз го виждам при теб. Да карам по майка ти Банско. Де се е настрана при Франско. Айде, че идват да ни убиват. Идват да ни убиват! Да, болка! И войната. Брат, ти тук към... брат, аз ще взимаме оттам. Имам те. Айде 4. 4:32 минути и 3 вече. Не казай. Това са секунди. Да, секунди. До мен са водата. Аз казах ви са докана. Хора, значи, тук тази ръка има риба на кран, тук е такова.
интернет, напишете ръкавите, ще ви скочи като изглежда. Така че... Да. Хайде ти. Маре, на мен са дострал той. Нищо. Не. В момента има в себе си нож, така че може да му убие, ако иска. Така че изпратете го това на молицата. Айде телефона в ръката! Юрак, бабча, ди. Айде, водата в цървурите. Маре, снимай малко. Чай, аз да се му кажа как ми. На телефона. Дали ми водата? Хора, той малко си намокри по маките. И... Я Чуто се фана зад мен, пича. вече той пясък е влезен. Той пясък. Как ще е влезен пясък от това бърз? Марине, вярно искаш ли утре вечер да дойдем да ловим риба? Аз сега си отивам, защото цървуя мокър. Още 3 минути. И бахта тебе в насилниката е вас. Хора, значи, ако искате, Ако искате да умре, пишете долу в коментарите. Изпадах по гърба с една пръчка. Хора, виждате ли ме? Не. Изпадах по стъпка. Айде вече 10 минути. Хора, значи, абониране, лайк. И си ебете майката. Не го слушате това, че ще придя след малко само да слушате. Той слушай. Значи, лайк, комент. Това не вие се знаете. Абе, той ви е тормозил да. Хора, лайк, абонат към банка. Окада.